Здравейте! Може би ви се е случвало да ви се обостри плексита. Това е една много странна болка, лява или дясна плешка отстрани. Решението е много просто. Използваме на тенис топка. Поставям я ето тук. Следващото нещо, което трябва да направим, трябва да изместим ръката в другия край и мускула, който е под плешката, се отваря. Започваме да се движим нагоре-надолу и болката е невероятна. По този начин веднага разбираме, че сме оцелили мястото. Може отляво, може отдясно, може и да сменяте мястото, да мине от другата страна за превенция. Махаме ръката, ръката отива в противоположната посока, мускула, който трябва да оцелим, се открива. Движим се нагоре-надолу. Боли сега, но после всичко е наред. Бъдете здрави!